Близо 100 първокласника днес чуха за първи път училищният звънец в начално училище Иван Вазов. С радост и вълнение, както децата, така и техните родители се събраха в двора на училището, където бяха посрещнати тържествено от ръководството на учебното заведение. Честит празник на всички ученици, учители и просветители. Днес прагът на начално училище Иван Вазов ще прекрачат 390 ученици, от които 96 ученици в първи клас и 20 деца в подготвителна за училище група. Учениците ще влизат през два входа, централен и източен, в зависимост от разпределението на паралелките по коридорите. Денят 15 септември в началното училище бе повече от специален. Освен първият учебен ден за възпитаниците на учебното заведение, бе открит и барелев на Иван Вазов. Паметната плоча е поставена на входа на училището и е дело на скулптора Стефан Стефанов. Аз ще кажа, че при нас е по-различен, защото днес имаме удоволствието да сбъднем една дългоочаквана мечта, да открием паметна плоча на нашия патрон Иван Вазов. А това, на което всички в днешния ден се надяват, е... Имаме огромната надежда да учим присъствено, защото всички го очакваме от толкова месеци, децата, колегите и аз.